Здравейте, скъпи приятели! Отново сте отворили компютъра си и сте с предаването Агронавигатор, вашият навигатор в селското стопанство. Можете да ни гледате навсякъде и по всяко време в интернет телевизия Electronic Media Stream, стига да имате желание да получите актуална информация за събитията в земеделския сектор. Ето, че дойде и август, най-летният, топъл, отпускарски, а за някой най-натоварен с работа и ангажименти месец. Едно време старите хора казваха, че влезе ли буквичката Р в месеца, значи лятото вече си отива. Затова се възползвайте максимално от оставащите прекрасни летни дни. Въпреки ваканционното настроение, не липсват интересни събития в селското стопанство. След редицата протестни изяви на зеленчукопроизводителите от Югозападна България, от Министерство на земеделието и храните заявиха, че гарантираните средства за специфично подпомагане на земеделските производители през 2013 година са над 55 милиона лева. От тях 40 милиона 740 хиляди 935 лева са отделени за млечни крави, овце и кози майки и ще бъдат платени през месец декември 2013 година. Средствата за производители на качествени плодове и зеленчуци за кампания 2012 в размер на 15 милиона лева бяха изплатени през април тази година. За настоящата кампания 2013 година парите ще бъдат преведени през месец април 2014. Министър Димитър Греков заяви, че се работи усилено и се полага максимум усилия да се осигурят повече пари в земеделието, за да има по-добър и качествен живот за земеделските производители. Припомням ви, че на заседанието на Съвета на министрите в Люксембург на 24 и 25 юни 2013 година България договори 13% от средствата за директни плащания да бъдат обвързани с производството на определени земеделски продукти и така в периода 2015-2020 година ще бъде предоставено в пъти по-голямо финансиране за секторите овощарство, зеленчукопроизводство и животновъдство. Федерацията на независимите синдикати от земеделието към КНСБ в партньорство с Асоциация на земеделските производители в България и Националния съюз на земеделските кооперации в България проведе транснационална конференция с заглавие „За по-добро участие и корпоративна социална отговорност за устойчиво земеделие и по-добра и качествена заетост в земеделието“. Конференцията се състоя в заключителния етап на едногодишен международен проект „Информирани и опитни за устойчиво земеделие“. Мениджър на проекта е Светла Василева, председател на Федерацията на независимите синдикати в земеделието, а координатор на проекта е заместник-председателят на Федерацията Валентина Василионова. Едногодишният проект се осъществява с финансовата подкрепа на Европейската комисия. Проектът „Информирани и опитни за устойчиво земеделие“ си постави за цел да изследва и анализира системата за информиране и консултиране на работното място в сектор земеделие в редица страни членки на Европейския съюз и предложи транснационален обмен на добри и ефективни практики между страните партньорки с оглед на подобряване установяването и действието на структури на представителите на работещите в селскостопанските предприятия. В работата на конференцията участваха президентът на КНСБ Пламен Димитров, генералният секретар на Европейската федерация на синдикатите от земеделие, храни и туризъм Арнт Спан, заместник-министърът на Министерството на труда и социалната политика Росица Янкова, председателят на Асоциацията на земеделските производители в България Христо Цветанов. Светлана Боянова, експерт по обща селскостопанска политика на Европейския съюз и експерти по трудови и социални въпроси от България, Германия, Франция, Италия, Румъния, Македония, Чехия, Словакия, Словения и Швеция, коментираха актуални въпроси, свързани с социалния диалог в сектор земеделие, промените в новата обща селскостопанска политика, корпоративната социална отговорност, заетостта и качествените работни места в дискусионния панел на транснационалната конференция. В специално интервю за Агронавигатор Светлана Боянова в качеството си на експерт по обща селскостопанска политика на Европейския съюз изказа своето мнение относно следващият програмен период, перспективите и възможностите пред нашата страна. Успяхме да направим едни добри преговори, поне до момента, в който аз участвах, защото новата обща селскостопанска политика и предлага изключително много възможности за България. Въпросът е дали ще сумеем да ги използваме добре. Какво имам предвид по отношение на директните плащания? Така както се формира сега първи стълб на общата селскостопанска политика, ще даде възможност ние да решим въпроси, които са в момента видели сме ги, анализирали сме, че имат нужда от решаване. Например, тази диспропорция в междуделните сектори в земеделското стопанство, между зърнопроизводство, зеленчукопроизводство, животновъдство. Ние сме свидетели тук напоследък с
стачки, протести на зеленчукопроизводители, които изхвърлят домати. Как да направим така, че да не се стига до там, защото хората действително са прави в желанието си да получат една достойна цена за произведената от тях продукция. Реално това е единственото им искане и то е справедливо искане. Докато аз лично смятам, че цената като такава не би следвало да бъде обект на нашето внимание, толкова колкото какво може да се направи, така че да се намалят разходите в производството на определен продукт, да речем зеленчуци или овошки. Какви политически решения следва да бъдат взети обаче в тази насока? Аз смятам, че трябва да се започне от двата проблема, които стоят на първо място, за което и да е производство в България, а именно това са поземлените отношения и напояването. Без тези главни въпроса ние трудно бихме усвоявали лесно, бих казал, плавно, административно дори европейските средства по линия на директните плащания, по линия на програмата за развитие на селските райони. Защото другата голяма възможност за нашите земеделци е това, което се предвижда по отношение на околната среда и земеделието. В първи стълб подкрепа ще се дава единствено и само на производители, които спазват така наречените зелени изисквания и всички знаем, че това е 30% от тяхното плащане. Това не е малък процент и на него изключително сериозно внимание трябва да се обърне, да се обяснява на хората какво точно значи това, за да могат да са готови да ги усвояват и да повишат доходите си. Друга една възможност, макар че по програма за развитие на селските райони, последното предложение е 30% да отиват действително пак за агроекология, изменения с климата, но слава Богу се разшири списъка и за иновации, и за инвестиции на в такива агроекологични дейности, да речем зелени дейности, свързани с модернизацията, сегашната 121 мярка. Друга възможност, която ни следва да използваме, това е схемата за малките стопанства. Другата диспропорция. Едната е междусекторна, другата е по отношение на това какво е едро стопанство, малко стопанство, голям фермер, малък фермер и действително в момента положението, цифрите говорят е, че малка част получават голяма част от субсидията, малка част от земеделски производители. Това само по себе си не бива да бъде заклеймявано. Така се е случило през годините. Реално прилагащата се сега обща селско-стопанска политика го е позволила, защото знаете, че за всеки човек движещо е икономическия стимул. Ако видя, че в това производство ще имам печалба и ще нося изхранвам семейството, защо да не? За да обаче все пак се получи някаква справедливост и баланс между земеделските производители в страната, действително ние следва да приложим тази схема. Това е моето мнение за малките стопанства от 1 хектар нагоре. Имаме възможност, разбира се, предвидена и от 0,5 хектара нагоре, но трябва да се направят много добре сметките, да видим колко точно земеделски производители ще влязат в тази схема в България и те да получават едно плащане между 500 и 1250 евро. Едната опция е да го получават независимо от това колко хектара имат. Тя обаче е малко спорна колко е справедлива. И другата опция е, в зависимост от хектарите, които имаш, да си получиш плащането на хектар и обаче да си освободен от изискванията за кръстосаното съответствие, защото това са тежки изисквания, т.е. да не подлежиш на контрола на фонд земеделие, да ги спазваш, но да не подлежиш на контрол, има разлика и също зелените изисквания. Отлични перспективи има и пред младите стопанства. Договорено е да могат първите 5 години да получават 25% отгоре върху плащанията си тези стопанства, защото крайната цел е действително се налее свежа кръв. Проблема не е само в България, то е изобщо в целия Европейски съюз. Много така важна подробност за обвързаното производство. Успяхме все пак, въпреки че в началото беше много трудно да убедим нашите колеги защо настояваме толкова много за обвързаната подкрепа, именно заради такива сектори като животновъдство, зеленчукопроизводство и да завишим процента на 13, беше предложено 10, плюс 2 за протеинови 15, но вижте, не е важен е процента, не бих казала, че не е важен, но по-важно е сега. Имаме такава възможност. Как ще я реализираме в България? Тоест, кои схеми точно в обвързаната подкрепа за животни, за зеленчуци ще приложим? Как да изглеждат те? За крави, за овце майки, кози майки, например. И сега има недоволни от националните доплащания, които ние даваме. Защо само за овце майки и кози майки? Ето ние за агнетата, като не можем да ги продадем, какво правим? Тоест, трябва наистина да се погледне сериозно и в детайла, както се казва, е дявола в детайлите, когато се
напишат тези схеми за обвързана подкрепа, те така да са написани, че да отговарят на нуждите на хората. Друга отлична възможност по програмата за развитие на селските райони е тематичната подпрограма за късите вериги. Как се реализира на продукцията на българския производител? Да, говорим и за вноса. Да, чух за акцията, която се предприема. Тя е добра посока да се завиши контрола действително върху внасяните в България продукти, но ние трябва също много да наблегнем и в ситуацията, която е в България по отношение на себестойност на продукцията и нейното предлагане на каква цена, къде, в кои вериги. Именно идеята на новата обща селско-стопанска политика е да се скъси веригата, така щото като си продаваш качествената продукция, тя да е на справедлива цена, но и в същото време потребителя да не плаща прекомерно високи цени за произведената българска продукция. Светлана Боянова е на мнение, че трябва усилено да се работи в посока организации на производители. Не мога да приема факта, че ние за този програмен период имаме само една организация на производители. По програмата за селските райони трябва много да се работи, да се обяснява на хора ползите от организациите на производители, защото едно е да преговаря веригата с вас само, друго е с 10 души. И също договорните отношения, преговорните отношения на произведенето и на това, който ще я купи, трябва наистина да получат нова регламентация и може би тук изисква законова промяна. Защото аз чувам, например, че в Съюза до есента би трябвало да се изработят такива леки, да кажа, правила в селско-стопанския сектор, така че да не се нарушават правилата на конкуренцията, но въпреки това да има облегчение, защото този сектор, знаем всички, че е рисков. Не може да търпи една продукция, ако е бързо разваляща се, да я държиш при тебе и да чакаш да се съгласят на съответната цена. Културата ни за едни по-ранни договори преди произведената продукция също. Има неща, върху които следва да се работи, преди да говорим за крайна цена и каква трябва да бъде тя. По инициатива на Министерство на земеделието и храните бяха проведени разговори между браншовите организации на производителите на плодове и зеленчуци и представители на търговски вериги у нас. Търговските вериги са отворени за работа с българските земеделски производители, но до конструктивни решения за съвместна дейност може да се стигне, когато се отговори на съответните изисквания. Това каза заместник-председателят на Асоциацията на земеделските производители в България Цветан Цеков, който взе участие в преговорите. Според него, основният фактор, който пречи на бизнес отношенията между производителите и търговците, е намесата на фирми-фантоми, които предлагат и продават плодове и зеленчуци на веригите. Господин Цеков подчерта, че прецизирането на начина на работа с подобен тип рискови търговци ще намали реализацията на контрабандния внос и така ще се противодейства на сивия сектор в бранша. Може би малцина от вас, скъпи зрители, знаят, че нашата прекрасна страна България е на второ място след Тибет по богатство и разнообразие на билки в света. Природните дадености и климатичните условия у нас са предпоставка за успешното развитие на биологичното пчеларство, което намира все повече последователи. Сдружението за биологично пчеларство е инициатор на информационна кампания за популяризирането на българските пчелни продукти и ползата от тяхната употреба под мотото «Силата на пчелния мед». Въпреки че българският пчелен мед е световно признат със своите незаменими съставки и качество, този продукт присъства рядко на българската трапеза. Статистиката показва, че българинът консумира средно 400 грама мед годишно, за разлика от Германия, където се консумират между 2 и 3 кг. А средно за Европа годишното потребление на мед е между 1,5 кг и 2 кг на човек. С тези данни страната ни се нарежда на последно място в Европа по консумация на мед. Медицинските специалисти препоръчват възрастен човек да изяжда от 2,5 до 5 кг мед годишно, което се равнява на 2-3 супени лъжици дневно. Основната цел на промоционалната кампания е да се подобри имиджа на българските пчелни продукти, популяризирането им сред населението, както и да стане ясна ползата от употребата им за човешкото здраве. Димо Димов, председател на Сдружението за биологично пчеларство, заяви, че негов главен приоритет е да обучава, информира и развива биологичното пчеларство у нас. Идеята за екологично земеделие и в частност екологично пчеларство, което ние лансираме още от 2000-та година насам, според мен започва да става все по-актуална, започва да става все по-реализуема, много хора се занимават, тя е интересна, дава доста предимства на нашите членове, които се занимават с биологично пчеларство, не само икономически, дава морални стимули, защото да произвеждаш продукти, които се харесват на хората и които са техния стремеж при потреблението, е нещо много важно. И считам, че това ще продължи и за бъдеще. Считам, че нашето сдружение ще продължи да се развива. Радвам се, че тук
повечето от вас са съпричастни към това дело и със сигурност ще ни помагате за бъдеще, вземайки участие не само в подобни приятни и сладки срещи, но и в ежедневната работа, в която ние срещаме трудности, но за щастие сме много и ще ги преодолеем. В България има богато разнообразие от над 1100 вида медоносни растения, от които 650 са с лечебни свойства. Българският пчелен мед се отличава с изключително високи вкусови качества и масово се използва като подобрител на произведения в други европейски държави. Необходимо е да бъде изградена култура на употребата на пчелния мед, като се започне от най-малките и се стигне до възрастните потребители. Увеличаването на потреблението на мед от хората и разрастването на пазарите, на които да се предлага, ще доведе до стимулиране и възходящо развитие на сектора пчеларство. Намаляването на отглежданите пчелни семейства у нас засилва и води до застрашаване устойчивостта на екосистемите и биологичното равновесие в страната. Евродепутатът Мария Габриел изпрати видеопослание към участниците в мероприятието. Тя подчерта, че идеята за директни плащания в сектора на пчеларството е била предложена за първи път в Европейския парламент. Една загубена битка не е загубена война, заяви Мария Габриел. За съжаление, пчеларският сектор не получи подкрепата на Европейския съюз за директни плащания за пчелно семейство и такава субсидия не влезе в програмата за 2014-2020 година. Григор Нушев отглежда 46 крави във ферма, намираща се близо до София. Стопанисва 1400 декара земя, която му подсигурява грубия фураж за изхранването на кравите. Концентрирания фураж се достави от производител. Така е успял да затвори цикъла с прехраната на животните. През 1993 година купува сградния фонд на фермата и няколко крави от породите черношарено и кафяво говедо. За този период от 20 години е успял да създаде стадо с отличен племенен състав, като добивът на мляко от крава в лактационен период достига до 7000 литра. Целта е да се постигне висока млечност в стадото и намаляване на себестойността на произведеното мляко. Посетихме стопанството и разговаряхме с господин Нушев надълго и нашироко за проблемите в животновъдството. Като фермер с дългогодишен опит, Григор Нушев не беше обнадежден, че в скоро време тези проблеми ще намерят решение. Проблемите в животновъдството не са от днес и от вчера, те са стари. Там трябва да има коренна промяна в отношението на държавата, на държавната политика, въобще на цялото устройство на животновъдството в България, за да може нещата да дойдат на един по-добър край. Нещата около младите хора, които да се захванат с животновъдството, трябва да бъде отделено повече внимание от държавата. Може би едно от разковничетата за управянето на нещата в животновъдството това имаше едно изявление на новия министър на земеделието, че субсидиите за ливадите и пасищата трябва да отиват само в хора, които действително се занимават с животни и имат определен брой животни. Не може субсидиите, които се полагат по линията на европейския, които ни ги дава Европа, да отиват в места, които нямат нищо общо с животновъдството. Да речем кметства, общини, кооперации и така нататък. Изкупната цена на млякото не съответства с продажните цени на млечните продукти, които са на пазара. Средната цена в момента в България е между 65 и 70 стотинки без ДДС, ония, които ползват ДДС за литър мляко. Цената на кашкавала е около 14 лева, цената на сиренето е около 8 лева. Говорим за качествените сирена, които са действително произведени от мляко. Надценката върху суровината, която се използва, множицата между това, което е производствените разходи и цената на самата суровина е много голяма. Значи къде отиват всичките тази голяма разлика? През последните години беше силно занемарен племенния състав на животните, което оказа пагубно влияние върху производството на качествено мляко. Другото разковниче, за да може да са доволни фермерите, това го подчертавам, значи има много фермери, които не го разбират това. Животните трябва да бъдат колкото се може по-високо продуктивни, защото материалните разходи, които се вкарват в тях, са едни и същи, както за една крава при 4-5 хиляди литра, така и за една крава, която е с 8 хиляди литра. В България са изградени асоциации в животновъдството, които се занимават за подобряване на породния състав. Беше дейността за селекцията на животните, контрола върху техната млечност и качеството на генетичния материал беше придадено към асоциации, сдружения на самите фермери. В
такава асоциация участвам и аз. Асоциация на черношареното говедо, която е с център в Русе. И се опитваме фактически да подобриме породния състав, но все още голяма част, казвам, от фермерите са слабо заинтересовани. Имам предвид, че може би и тук трябва да се подходи по един коренно по-различен начин при субсидиране на кравите от държавата. Значи, онези, които участват в тези асоциации и които се стремат да произвеждат по-качествено мляко, по-продуктивни животни с по-добри качествени показатели на млякото, има предвид като състав, биологичен и химичен състав на млякото с по-високо съдържание на белтъчини. Тези хора по нищо не се различават по отношение на субсидията, която им се дава, с ония, който фактически гледа крави, които са с, да не кажа с неустановен произход, но с много по-ниски качества. Значи единия получава субсидията, другия получава една и съща субсидия. А този, който участва в асоциацията и се ангажира да бъде контролирано неговото мляко, да му се показва пътя по отношение на това генетически, имам предвид да му се прави случен план за да произвежда едни по-хубави животни в бъдеще, той за да участва в тази заплаща някаква сума като по договорните отношения. Но той не получава за тях от държавата абсолютно нищо. Аз това го говоря от името на председателя на асоциацията в Югозападния район. Това са София град, София окръг, Кюстендилски, Благоевградски и Пернишки район. Значи, когато на фермера му предлагаме договор да сключи, за да подобри животните си, да премине към едни по-хубави, по-качествени млади животни, да използва по-добър семенен материал, значи той казва, че за каквото участвам при вас, след като ние и оня, който не участва, получава същото, което получавам и аз. Значи той няма стимул да се стреми да произвежда едни по-качественото мляко и по-голямото количество на мляко и по-ниската му себестойност. Значи той не се стреми да произвежда едни добри животни. Важно е да има теле. Накрая телето е вече гаранцията, че кравата ще дава мляко. Според Григор Нушев, всички тези стопани, които се мъчат да оцелеят само с животновъдство и производство на мляко, и това е основният им поминък, ще направят всичко възможно да достигнат показателите, необходими фермите им да минат в първа категория. Гратисният период изтича на 31 декември тази година. В момента основен въпрос в България пред нас, производителите на мляко, трябва да бъдем точни в нещата, които трябва да изпълним по указанията на Европейския съюз за ферми първа категория. И гратисният период, който беше даден на България за такива ферми, е края на 2013 година. Имаше приказки, че би могло да се увеличи този период, но ние не трябва да лежиме на това, може и да не бъде увеличен. И затова онези фермери, които смятат, че трябва да продължават в бъдеще, трябва да се оправят всичките онези неща, които са изискванията за първа категория ферма. Основният показател за първа категория ферма от всичките и най-важен показател, това е качеството на произведеното мляко. Значи качеството на произведеното мляко е производна на всички уния неща, които са във фермата. Чистота на оборите, здрави животни, хигиена в оборите, добро отношение към животните, добро хранене, квалифицирани животновъди, правилно съхранение на млякото. Всичко това е, за да се получи това мляко, е свързано с този производствен цикъл и всички тези изисквания, за които говорим. Също така, идентификацията на животните, които се отглеждат, трябва да бъде строго спазена. Ние сме въвели една електронна система в България, с която са идентифицирани всичките животни. Мисля, това е едно от изискванията. Смятам, че натам трябва да бъдат насочени усилията на всички онези млекопроизводители, които се занимават с млечно говедовъдство в момента, за да може да покрият нормативите за качествено мляко. В по-голямата част от българските ферми механизацията на производствения процес не е на необходимото ниво. Григор Нушев смята, че е необходимо стопаните да инвестират средства в съвременни и модерни технологии за отглеждане на животните. Но за да се стигне до тази стъпка, държавата трябва да бъде в помощ на селскостопанските производители.
Така, скъпи приятели, приключваме този брой на Агронавигатор. Очакваме вашите писма на нашият имейл адрес agronavigator@abv.bg. Скоро ще бъдем отново заедно, а до тогава ние ви желаем хубави, слънчеви и незабравими летни дни. AgroWay България. Никога не е било по-лесно, защото ние имаме нов поглед в земеделието. В морето от техника ви представяме най-новите тенденции на пазара с машини на приемливи цени и отлично качество. Доверете се на професионализма и се възползвайте от промоционалните ни условия. Ние сме винаги на линия, защото за нас в AgroWay фермерството е бизнес. Очакваме ви на телефон 0878 444 966.